Да, той е така се скочи. А откъде да видите? Пресме с козака. А те са типи, средите бе? А, не бе? А, не, такова ще пада. Но не, бе. Не, учи да. Идете от. Не, представяш какво става сега. На майки ми отиват. Представяш. И какво? Или отиват на майки ми отиват. Хайде сега. Аката. Седат! Ей, свършвам картата. Скрипа. Колко